Strzę sobie park. Biorę schodki. Часът парка, който е явно сам за разходки, е много приятно. Супер е. О, виждат се в далечината моите църквички, където живея, хотелчето. Пано тук малко. Някакъв се къп така. Браво. Я да видя, водичката е чиста обаче. Левечета. Левечета. Как си бе, левечета? Я е лацка малко от вида. Как си, левече? Искаш да ядеш? Искаш да ядеш ли, левече? Да не ми клъбниш това само. Е, искаш да ядеш ли, патенце? Левече, искаш да ядеш и ти? О, ти се кълбеш, а? Ето ги левечетата. Хубавички лебеди. Лебече, говориш ли ми ти? Е? Говориш ли ми, лебече? Там се виждат някакви други птички. Патенца. Лебече. Двечките се събраха тук, двечките са оттатък. Ето ги двете. Ето лебечето. Тие много се обичат. Едно корабче пътува там. Там е край на пристанището. Супер. Ей, къде е дачината? Но е хотел. Я да се видя заедно с левечето. Левече, как си мога помочи? Аз една разходка излизам на Белебере. Една улица, в която имам утре среща. Имам среща утре. С екипа, който ми помага за моите милиарди. За проекта. За проекта на... Е, къде в телефона се вижда другия брак. На Цюрихското езеро. Интересные хора.